Здравейте, сега открихме остров. Тук за известно време паднах в нещо. Пуснах се на креатив. Не знам защо. Защо тук има факла? Късмет. Дърво. Каменна кирка и ябълка. И факла във въздуха. Какво е това, бе? Днеска ще строим кукла, не знам защо. Така пишем. Ако искате, може и друго нещо. Който си поиска, но 100% няма да е направено красиво. И ще отидем там на гладкото и ще почне. Съжалявам, на батерията ми пада и 15% е. Съжалявам, че изби битка, макар и. Сега ще направим кукла бързо. Само да не направя без крака. Както миналия път те направих. Направо без крака.